Вие не познавате. Иначе, нали знаете, трябва да се представим какво ще. Но какво се промени от началото, от миналото училище до сега, може би, Иванче? Това, което се промени от миналото училище февруари месец до сега е, че се появи една много интересна книга, уникална сама по себе си, защото е написана от 20 души. Можете ли да си представите 20 човека така да се синхронизират? Да е жива и здрава редакторката на книгата, че успя да я структурира и да я подреди. Наистина е колосален труд. Тя е от полиграфска гледна точка. Голямо предизвикателство, защото има много красиви илюстрации. Част от вас са я виждали, други ще имат удоволствие да я видят за пръв път. Книгата е издадена от издателство Център Делфи, но всъщност тя се случва благодарение на Асоциацията по родова терапия. Аз съм много благодарна за това доверие, което ми оказаха, защото действително е една невероятна книга. Аз се четах 4 пъти. Първият път за собствено удоволствие, после 2 пъти служебно и 4-тия път вече непосредствено преди да влезе за печат, там коректорски неща, всяка запетайка, точка и така нататък, и 4-те пъти плаках и просто преживях невероятно облегчение. Тя е терапевтична, само като я хванеш в ръце. Като я изучиш по-задълбочено, наистина вдъхновява. И другото вълшебно нещо в нея, че има инструкции, които лично и да е написала, как да си напишем нашата родова приказка. И това е нещо, което съм се оставила за десерт през лятото, да си напиша моята родова приказка. Друго интересно нещо през това време, обиколихме родината, за да обикнем. Ние си обичаме, но така освежихме срещи във всички краища на страната. Беше много интересно. Благодаря на Тони. Нашия пилот. Това Формула 1, няма да дадат. Какви неща преживяхме с нея? Разкажи за бензинджиите, много. Разкажи за бензинджиите. Да, това няма разказа за нищо. Сега ти ще кажа, не извиня, той е единствения мъж в тази зала, той тази история е чувал. Това е една много женска история, която смятам ще остане в някъде като си напишем мемуарите, ще опишем там. На нашата фирма, защото няма такъв смях. 8 март и аз имам семинар във Варна и Ваня има събития във Варна. И това събитие отдавна сме го подготвили, хора записани, чудеси, така. И решаваме да се натъпкаме в една кола всички. 5. Значи аз, Ваня, Христина, Тони и дъщеря. И всички екипа отиваме в Варна, за да проведем няколко неща. В радиото имаше голямо събитие, там лекция, дойдоха не знам колко хора. След това моя семинар на Ваня семинара. Защо много гъста програма и ние седваме от Пловдив, 5 човека в една кола, 5 жени, за да направим цялото това нещо. И вие след разбирате, че всяка от нас има по 2 куфара, плюс книгите, плюс проекторите, плюс всичкото. И на Тони колата се оказва тясна. Това е голяма изненада, защото тя в принцип е разтеглива. Ние сме пробвали, обаче колкото за разтягнете не може да се събере нещо. И моят мъж каза, добре, какво да ви правя? Давам нашата кола, отгоре имаме такъв багажник с дето те, не сеща, затворените багажници, да. И отзад голям багажник. И вика, даде Балкин да нас събере всичкото женоря с всичкото багаж. И ние натваряме това дикме, ама смятайте, да ходим. Тръгваме. То ни кара да лъжаме колата за първи път до Варна. Това само луди хора, но всякът съсед е какво. С какъв акъл това, ако, например, сестра ми тръгне така, ще я отрепа, разбира, няма да й позволя. Обаче ние сме луди за 10. Тръгваме цялата табун с всички този материал и докопваме се до Варна. И правим каквото правим там в семинарите, ще тръгваме, отиваме към Търговище, защото Аида не може само във Варна да има семинар. Тя трябва и в Търговище да отиде да води семинар. И тръгваме като на сутринта рано в Търговище, обаче не можем да затворим отгоре това нещо. Дълго сложно се затваря
Дали се заключва, дали не мога да разберем. Караме колата и на сянката моята дъщеря вижда, че нещо се е хлопа горе. Вика, Оля, край вика, това отгоре се отвори, ще ни свърчат вътре багажа. И той ми екстрено стоял на бензиностанция. Но и виж, зареждаме. И да затворим багажник. И сега слизаме ние от колата и той ми вика, къде е копчето за да отворим резервуара, капачето на резервуара. Брех, мамо, тя са дупли бутен. Аз по другото няма копче. И вече отвътре върчим се като гламави и не можем да намерим откъде да отворим резервуара. И в това време от тамгата излиза една бойна дама с дрехите на бензиноджиите. Много яка, с шапка. И идва и вика, ко става, дами? Ами трябва заради. Вика, не знам как се отваря резервуара. Тя вика, че е колата. Аз почвам сега. Той е на мъжа ми, ама той даде пълномощно, пък ние сме тя нагледа. Вика, къде сте тръгнали? Тя гледа по-ниски номер. И само отива до колата и е така прави на резервуара и той се отваря. Вика, така се отваря. Зарежда ни колата, в това време аз се мъча да затворя отгоре багажник. Чакай. Остави това нещо! Маля, вика, какво е това? Какви сте вие, бе хора? Чакай да ни затваря багажника, да ни оправя. И идва при мен и ми вика, дай си ръката. Взима ми ръката. Ще правиш така. Така, вика, ще правиш, ще ми държи ръката. И ще се отворя. Сигурна ли сте, че сте добре, бе хора? Ние се обаче смях, ки. Изпълна вика, може си представите как сме изглеждали. С чужда кола, фрашкана с багаж, а отгоре всичко беше пълно из цветя, защото като правим семинара на 8 март, ние продаваме книги, те ни дават цветя и ние багажника да не би да фърлим някой букет. Тази жена беше нещо невероятно просто. Тя наистина... Има такива хора, които Господ ги праща. Аз вярвам в това. Непрекъснато в живота ми се случва. Когато има някаква опасност, която дори аз не осъзнавам, Господ винаги праща някой, който да бъде водач, лидер, който да ти даде нещо малко, което да ти помогне да нямаш проблеми. Слава на Бога и на нашия шофьор с непознатата кола. Обрахме се с китките, с китките и всичките чудеси. И казах, че така, ние с Таня имаме много приключения, няма да ви ги разправям, защото тя ще ми се разсърди. Но наистина обиколките на България бяха много и не са свършили. Днесен пак сега всъщност отиваме в Кюстендил, после имаме пътуване до Озана поляна и още имахме. И Шумен и Неофитрилски. Да, нищо, не е така малко насам, малко натам. И на 1000 километра ни чакат сега до края на юли. Ваканционни почти. Да. Такива приключения, както чухте от Банчето, нашето издателство работи. Книгите продължават да се трупат. Сега събираме приказки в следващата книга. Но наистина целебните приказки са специална книга и като за първа на Барт по този формат, мисля, че се справихме много добре, което е колективен труд. Колектива е много важно нещо. Много труд положиха много хора по тази книга, за да се реализира. И смятам, че няма аналог от тази книга на пазара. И така, това се случи. Има и още случки, ама общо взето това е. Тя ще ни разказва движение, процеси. Да, и тези от вас, които са били на нашите училища, знаят, че ние започваме по един стандартен начин всеки път. Всъщност, тук сме приготвили покажем програмата, но пак ще ви моля да не се втренчвате в точните параметри, защото винаги има нещо различно правим. Подготвили сме доста неща. С Ваня имаме един бък, който за 13 училища не можем да го оправим. Не знам дали ще го оправим въобще. Това е, че всеки път си казваме твърде много материал им даваме, нека повече да се почиват, повече да общуваме неформално, добре, че искаме да ви кажем много неща и пак презентацията ни стана много дълга и голяма, докъдето успеем. Както знаете, приготвили сме игри, забавления, ще има състезания, така че бъдете готови и на такива неща. Защо публичност, може би да кажа?
Ние разгледахме за толкова много училища, наистина много теми. И всичките бяха дълбоки философски теми. За това училище и за следващото сме оставили теми, които вълнуват всеки един, но не всеки смее да се вземе с тях. Какво ще бъде на следващото, ще разберете в края на това училище, но има едно нещо, което съм забелязала при хората. Публичността в днешно време, без нея сякаш не можем да се реализираме. Необходимо е непрекъснато да се афишираме, да се показваме. Социалните мрежи го изискват от нас, за да може да ни върви бизнеса, а в същото време ние не сме подготвени за това. Изобщо не. И тъй като не всички ще станем телевизионни говорители или пък социални лидери, искаме за тези 3 дни съзвания да ви дадем най-вече устойчивост и вяра във вас самите, че вашия публичен образ, такъв какъвто е, без много да го устройстваме и да го правим на нещо, което не сте, е достатъчно добър, за да бъде популярен. Искам за тези дни да ви покажа и докажа, че всеки един от вас, тъй както е на годините си, на килограмите си, на фигурата си, на интелекта си, на всичко, той може да привлече хора към себе си като интерес, като внимание. Това, разбира се, изисква някакви знания, които са обаче смятам в възможността на абсолютно всички да ги придобием. Сега експлоатираният човек по отношение на моето преподаване за публичност е госпожата. То горкото вече 6-та година непрекъснато слуша от мен най-различни съвети, предложения и какво ли още не, за да развива публичния си образ. Аз мисля, че тя е много експлоатирана, обаче тя понеже е злати риби, много кротка, много възпитана и за сега нямам голям отпор. Повечето пъти се съгласява и повечето пъти не прави какво ти казвам, но това е типично рибешко. Тя е риба, в края на рибите ще опира до овена, така че има такъв елемент при нея. Тия двечките са риби до овен. Значи, смятайте, нали? С единия крак са в овен. Стъпили и едната го имат и двете. Така че тя ще ви разкаже от нейният жестоки опит с мене, как се развиват нейните опитности в продължение за израз на нейната публичност. Казвам го в сравнение с мен и нея, защото аз имам едно, смятам, предимство, което когато го взимах, не знаех, че ще ми свърши много работа. Това в моята младост, 20-те ми години, като учих в Софийския университет, това беше веднага след 89-та година, 2-3 курс бях, когато дойдоха при нас от ректората и казаха: вие учите математика, обаче ние ви даваме възможност в тъй наречения свободен факултет да учите някаква хуманитарна наука. Без да има плащане, просто да завършите още една специалност. И аз, понеже така, избрах си от всичките специалности, имаше много, нещо наречено теория и история на дипломацията. Не знаех в какво интересно попри ще попадам. Тогава за първ път разбрах, че всъщност освен математиката, аз искам да се занимавам с философия и социология. Късно го разбрах на 2-3 курс. Ако знаех малко по-рано, щях да записах социология, най-вероятно. Или антропология да уча. Но, попадайки в факултета, историческия факултет, в тази катедра, където се учеше дипломация, попаднах на място изключително интересно. Не знаех и не предполагах, че дипломацията е отделна дисциплина в историята и в публичните науки. И ние бяхме 2-3, които се записахме точно на този курс, всички други се отказаха, само аз останах и си го изучих 2 години и половина и си го завърших. Част от този курс, освен цялата историческа част, която беше безкрайно интересна, освен дипломатическите подходи и всичко скритата, явната дипломация, която учихме тогава, което трябва да ви кажа, старо знание беше много. И сега е вече остаряло много, но все пак основите са си едни същи, смятам, на дипломацията. Даде ми съвсем различен поглед върху политиката, върху отношенията на държавите помежду си. Гледам със съвсем различен поглед на нашите политици, на чуждите политици. Изобщо, не знаейки къде отивам, получих един много голям бонус. Но част от това обучение беше обучението по риторика и публичност. Тогава нямаше камери, телефони и се снимахме с едни огромни камери, да си видим лапсусите, да си видим нещата, които ни вървят. И тогава професора, който ни преподаваше,
Ние всички бяхме от различни други факултети, които основната ни дисциплина не е история, а математика, физика, химия, биология, журналистика и така нататък, най-различни. И тогава той водейки ни нас така, като други науки, той не възлагаше на нас тези сериозни изисквания, които имаше към всички останали студенти по основните дисциплини. И ние се забавлявахме с него, той се забавляваше с нас. Тук е нещо от първото, което искам да кажа, колко отпуснат е човек, когато няма фиксация в нещо, когато по-спокойно се отнася. И дипломните ни работи бяха, разбира се, да се представим публично по риторика, да разкажем историята на дипломацията. Имахме писмен и устен. И след като той изгледа записите на всички нас, специално ми каза на мен, ти си родена за оратор. Това е първият човек, който ми каза това нещо. Аз, разбира се, не бях сигурна в това, но знаех, че много ми харесва. Че аз нямам никакво притеснение от публиката. Рядко се притеснявам, по-точно никакво не е, но по-малко от другите хора. И така започнах да си мисля, че някой ден искам да говоря пред хора. Реализирах го още на следващата година, като записах и педагогика и карах след това 3-месечен стаж в гимназията да преподавам математика на гимназистите. Това бяха много хубави 3 месеца, там почнах да се изявявам като учител и говорител. И така тръгна моята история. Така че аз съм започнала много рано, без да искам, както разбрахте. Повечето хубави неща в моя живот стават без да ги планирам. И получих образование и възможност да знам някои неща още от тогава. Впоследствие учих повече, за да стигна до днес, за да мога спокойно да ви кажа, че имам знания, с които да обогатя вашите представи за ораторско майсторство и за публично представяне пред хората. Истината е, че новото време е много различно от това. Много. Просто една пропаст огромна. Но все пак основните принципи, които тогава учихме, които риториката е наука от Древна Гърция, нали, това е на 4000 години нещо, то разбира се надгражда и променя, но все пак някои основни принципи важат за всички времена и включително и за нас, и ще се разказваме и за старите времена, и за новите. Това е по повод моето представяне на това училище, защото каквото и друго да ви кажа, вие го знаете за мен, познавате ме вече много добре. И по този начин да представя и Ваня като човек, който е експлоатиран и тормозен по отношение на публичните представяния. Можеш да се защитиш по някакъв начин? Аз нямам потребност да се защитавам, защото всичко, което си ми дава като подсказка, обратна връзка, винаги е било много добронамерен приятелски съвет и е намирало място в моя живот и в моето делово функциониране. Но това, което бих искала да споделя, че тези няколко дни, колкото съм от тази страна, толкова ще бъда и от отсрещната, защото действително има много какво да се научи от опита, който тя има дългогодишен. Моите публични изяви даже много по-рано започнаха от това, което ти каза като време, само че започнаха драматично в детската градина. И този спомен ме е будил много години по-късно, така под формата на кошмар, защото съответно аз избрах стихчето. Иначе съм паметлив човек, но както знаете, в такива моменти много често нашата психика ни изиграва една такава шегичка и скача бялото поле, колкото да си се готвил, колкото перфектно. Всички баби в махалата вече ме бяха изпитали на това стихче, не съм да ме бутнеш, може да го кажа. И съответно, като излязах на сцената, бум, бялото петно и до там. Но излязох достойно от ситуацията. В смисъл, аз бях една такава миличка сладка, с едни букли, с едни панделки. Просто на хората ми стана много мило, получих си аплодисментите и се изнесох. И тогава, известно време по-късно, вече по-зрял, по-съзнателен човек, си дадох сметка, че на мен ми харесва на голямата сцена, но просто трябва да се науча как се случват там нещата. Всички тия дребни хитрини, или както е модерно да се наричат лайфхакове, за да не ти изкача бялото петно, как да започнеш, първото изречение, което е най-сложното. От всички училища до тук, сигурно само на едно или на две аз съм започвала.
защото е много отговорно първото изречение. Ида не само, защото сме по-азбучен ред, винаги много по-гладко и тръгват нещата, и аз уча от нея, защото имам и много събития, на които съм сама. И тогава обикновено си представям Ида до мен. И ми е много подкрепещо. Ако ви покажа календара ми от тази година, той съвсем заприлича на нейния. Много Аз си изразително. казвам, тя не ми вярваше, аз си го казвам, бъди готова да нямаш свободен ден. Така се получи, да. Но пък ми носи много удовлетворение, вдъхновение и всичко, цялото това движение, което преди при мен е било много по-слабо изразено в тези срещи в много най-различни градове из цяла България и региони, в които не съм ходила от ученическите си години, от някоя ученическа екскурзия, като например в Русе. Се оказа, че се чувствам много добре. Скокнахме до Русе. И така, просто скокнахме до Русе, свършихме си работата и си върнахме. А там не бях ходила някъде от средните класове, 7-8 клас, нещо такова. И така че започнах постепенно да се уча, наблюдавайки хора, които много ми харесват, като поведение на сцената. Имаше един период от време, даже на едно здраве се вижда как си държа ръцете отзад. Нещо, което е много голяма грешка, нали? Първото нещо, което е. Обаче и сега ми се случва от време до време да ги слагам назад и веднага ги пускам, защото се сещам за Ида, как ще ми накомби канчето, че пак си сложам ръцете отзад. И фотографите и те не комбят канчето, нали, ръцете не се държат отзад. И всякакви други такива дребни неща, особено обаче като започнах в по-зрелите си години, като започнах да ги свързвам с психологията, да разбирам, нали, тези механизми, които правят така, че определени хора да им е много комфортно на сцената и те да са много интересни и атрактивни. На пръв поглед не казват нищо, кой знае какво, обаче само като излязат и едно сияние и гледаме по друг начин и ги слушаме по друг начин. И така малко по малко аз започнах да се уча. После имаше един период, в който се занимавах с художествена самодейност, правихме ни постановки и тогава успях наистина да преодолея до голяма степен, нали, притеснението, че ще забравя репликите, ще спъна на сцената. Всичко това ми се случи поне поведнъж. Но не съм сънувала кошмари по тези поводи, защото вече беше част от пътя ми на израстване. И всеки нормален човек знае, че когато си в пътя на израстване, на усвояване на някакви нови умения, има и такива моменти и за гафовете ще си поговорим тия дни. Защото гафовете са точно тези, които ни показват къде, на кое да наблегнем, на кое да обърнем повече внимание, как да се подготвим за определени неща и така дори да ми се случи, се сложа отзад ръцете, се сещам веднага и някакси с някакъв по-лежерен жест излизам от ситуацията. Но буквално миналия уикенд бях на едно обучение и там имаше един модул за арт-терапия, работихме с глина. Знаете, тези методи, те не случайно станаха толкова популярни, защото цялата тази дигитализация още повече засили потребността на хората да правят разни неща с ръце, особено за терапевтични цели. И беше много интересно упражнението с затворени и там завързани очи, да си направим нашето убежище. И с такава глина, която се втвърдява на въздуха, полимерна глина. Играеш известно време, усещаш цялата тая релаксация. В момента, в който се отворих очите, хора, знаете ли какво бях сътворила? Сцена. Аз я пазя, ще документирам и се сетих да я снимам. Всъщност моето убежище е сцената, защото когато съм на сцената, това означава, че съм добра форма, че имам какво да споделя с хората, че дори да ми тръгне капка пот, както ми се случи на едно събитие наскоро, не е това най-важното, да съм искрена, хората да усещат моето послание и всички останали неща, те остават страни и се забравят. Даже камерата не го е фиксирала в този момент. Аз буквално на преден план го гледах, защото мислих си, докато ми се случваше, че ще изглежда неприятно, нали, тук някакви капки да ти се стичат, въпреки че са пудри
половин час. И всъщност тази увереност, която ми се е получила във времето, благодарение на Ида, благодарение на пътя и труда, който аз съм свършила, ми помагат да ги преодолявам с лекота тия неща и да не ми развалят удоволствието и впечатлението на хората. Това, че там някъде нещо се е случило, гафовете на живото предаване, нали? Даже в телевизиите ги има, където всички хора са професионалисти и там се случва някакъв гаф. Непрекъснато. Всъщност някои гафове са режисирани, не знам дали знаеш. Да, знае. Да, защото гафовете държат публиката Будна. Нали? Винаги като видиш някой гаф, става много забавно и интересно. Особено както ние сега сме свободни да критикуваме и да се обадим и да кажем, виж гаф, нали? И това държи публиката. Така че някои гафове са предизвикани наистина. Си рекламен трик. Да, като рекламен трик, но повечето са спонтанни. Но все пак има хора, които не се познават помежду си. Да, сега ще им дадем думата, само да минем по програмата. Значи ще ви говорим за овладяване на публиката, за как да се държим на сцена, на малка сцена, на по-голяма сцена. Слава Богу, опита ми вече включва и това. Последните събития там с Хули, където правихме, също беше вече да значително по-голяма сцена. Моя приятел Румен твърди, че аз ще бъда пред хилядна публика, което едва ли ще ми се случи, но той е убеден в това. И аз. Да, много ми трябва. Наистина, хилядна публика няма да мога да знам към момента как се овладявам. Предполагам, че триковете са подобни, т.е. начинът, по който се прави публичното представяне е едно и също. Ще поговоря за риториката и принципите на риториката. Ще се упражняваме с вас по риторика. Трябва да имате готовност, няма да се плашите. Все пак сега ще се представите, ще видите, че повечето от вас всъщност имат публични изяви. Разбира се, ще поговорим за дигиталното присъствие, защото няма как без него в днешно време, и за личния бранд като такъв. Аз съм много горда с това, че повечето хора, на които съм опитвала да менторствам и да им казвам за личния бранд, виждам, че се движат в добра посока, в посока, която подпомага тяхното публично присъствие. Имам доста неща, които искам да ви споделя. Вярвам, че ще получите някои прозрения в този диапазон. Оставили сме най-горещите часове за работа в училището, другите за по-свободно общуване, разходки и така нататък. Имало ягоди в гората, казаха, така че не пропускайте и тази възможност. Единия следобед имаме такава разходка в гората. Разбира се, нищо. Вие вече знаете, преди да ви дадем думата, че тук нищо не е строго фиксирано и задължително. Това е свободно пространство, да бъдем абсолютно спокойни и отпуснати. Всичко, което искате да правите, го правете, няма да се оправдавате или да ни обяснявате. Аз се ви разказвам как на училище, този случай единствено обаче е много интересен, как дойде една жена, седна на първа, аз даже не помня, Ирина не беше. Седна на първия чин, взе си бележника, написа си името на бележника отгоре, баджа си взе и стана и излезе. Ние решим, че отиде от туалетната или да се измие, или не знам. И това беше, кой ще не се върне. До края на училището не се появи. Плачи си. И какво беше? Нищо не можахме да разберем. И в този случай не го разбрах и до сега ми е много. Но тя се почувства свободно да го направи, никой не се сърди за това. Така че не ви гълня, просто искам да кажа, че всичко се е случило на нашето училище, ние нямаме притеснение, това е нашето свободно пространство. Аз лично изпитвам така съжаление към някои хора в тази зала, като Тишо и като Тони, защото те слушат кой знае за кой път нашите излияния. Мисля, те са най-верните ни приятели и без тяхната подкрепа на хората, които са с нас в тези... Извинявай, знам от собствен опит, защото и аз така много от нещата, които казваш, съм ги слушала на брой пъти и винаги се оказва, че има нещо ново и много интересно за мен сама. Този път се надявам също да имаме такива моменти. Също Тиша е донесъл от неговите прекрасни свещи. Непременно обърнете внимание на свещи от любов. Това, което знам, че тези свещи носят любов и затова на всички наши изяви, звания от тях. Такъв е Тихомир, той просто прави нещата по този начин, че любовта е задължителна и основен елемент в творчеството. Там при Тони ще намерите книги, благослови и всякакви подобни неща.
които сме създавали с Ваня, просто за да имате и още нещо като възможност да вземете от нас. И това е като интро. Сега си ти Относно. да им дадеш думата. Добре. Аз сега ще обърна слайда. Не се ослушайте като мен. Поемайте инициатива, особено когато водите с някой партньорство. Защото баланса между двамата лектори също е много важно като умение, като качество. На нас самите ни е много забавно и интересно да водим двете заедно, защото става един такъв малко пинг-понг матч, как си подаваме почти като на тенис информацията, особено когато темата ни е любима и интересна и на двете. И това, което на мен някак си много би ми се искало да споделя с вас, начинът, по който се промени как аз самата се представям сега. С много по-малко изречения, но с много по-голямо съдържание в тези изречения. И като сякаш хората, с които веднъж не се виждали, и аз съм им разказвала съвсем накратко за себе си. После много по-гладко общуваме, т.е. остава ни напред във времето възможност да обменим още идеи, понякога да сме несъгласни каквото и да било, защото аз преди се представях много такова едно структурирано, подредено, академично даже бих казала, и стоеше малко като на конгрес на БКП и всичко по протокол и някой като каже едно изречение извън очакваното и някакви колизии се случват от там нататък. Затова ние сме тук да се учим и хубавото случай е, че повечето от вас се познават помежду си от предишното училище, но пък е предизвикателство, защото винаги имаме и нови хора, които са се присъединили и ще бъде разнообразно и интересно. И моето предложение, тук има и подсказвачки, които просто като опорни точки. Но това и на мен това ми мина през ум, не са задължителни, те са ориентировачни. Колкото по-спонтанно, толкова по-добре и по-интересно. И микрофонът е ваш, както имаше едно предаване. Първото упражнение е да се представите пред всички. Като това упражнение може да го направим както в Орехово. Помниш ли първо и последно представяне? Да. Ще си отбележа. Опитайте се да се представите сега така, както би било най-забавно и най-интересно за вас. И след това си отбележете в края, в неделя, какво бихте променили в едно такова представяне и когато следващия път ви поканят да се представите пред хора, да можете да го направите по по-различен начин. Така че заповядайте, нека всяка да разкаже малко за себе си или каквото искате. Представете се пред всички нас. Сега няма да посочвам, просто го направете. Кой откъде? Валя, първа. Аз. Да. Казвам се Валентина. Откъде съм? Това е въпрос, който си задавам напоследък. Оказва се, всъщност, че съм от България. Живея на няколко места едновременно те няколко години. Затова не мога да кажа точно откъде съм, но затова казвам, че съм от България. Кое качество ме характеризира най-ярко? Много обичам да чета и да уча. Това е нещо, което ме кара да се чувствам много жива. Когато имам книга, даже сега разказах на Тони, книгата, която си поръчах, всъщност я имам и всъщност даже съм участвала в нейното спонсориране, но в първи момент, в който видях, че някаква книга се предлага, викам, искам я. Но сега ще я подаря пък на някой друг човек, който ще го зарадвам. В момента обичам да се представям, че съм
родов терапевт от школата на Аида Марковска. Това е най-новото ми признание. Това е нещо, върху което работя. И с това са свързани мечтите ми, да имаме заедно с съпруга ми място, в което той да работи неговите си неща, с които се занимава, аз да се занимавам с родовата терапия. В какво съм се проваляла до сега? Проваляла съм се единствено в нещата, в които не съм започвала. В повечето случаи, да кажем 99%, това, което съм започнала независимо да готвя, да уча, винаги съм го довършвала до последно, до края. И не смятам, че съм се провалила, ако не го практикувам. Това е част от моя процес да уча. Последният въпрос много ми хареса, който обича, със сигурност мама много ме обича. Това е човека, който съм абсолютно сигурна. Мисля, че и съпруга ме обича, мисля, че и децата ме обичат, внучката ми ме обича също със сигурност и приятелите ми. Да. Аз познавам Валя от някоя година вече, 2, но това представяне ми даде и нови неща за нея, които не знаех. Благодаря ти. Кой е следващия? Да речем аз. Казвам се Таня, от Пловдив съм, само че живея в едно село, защото там имам повече пространство, може да си гледам кучетата и котките. Ня харесвам и да съм на зелено и на просторно. Нали? Така, характеризирам най-ярко, може би, моята харизма, защото умея да, дори да си мълча, да си седя, аз не оставам незабелязана. Знам си го, нали, наясна съм с това. Умея да продавам труда си, умея да продавам и знанията си и го правя. Мечтите са ми, те са малко смели, ама наистина са ми мечти. Искам да си купя една яхта. От тук да ме няма, да съм права в топлите страни, да обикалям от остров на остров, да си живея на яхта. Не смейте, сега ще ходя в брега, той е в Бургас, между другото. И нека първо да си го изкарам, то като нещо, като да си изкараш книжката, пък и аз си купиш ама поне да имаш книжка, да, същото. Да, наистина мечта ми е да съм или във въздуха, или във водата. Свободен дух. Свободен електрон. В какво съм се проваляла до сега? Във всяка една започната диета съм се провалила. На 100%. Това е видно и какво правим. Обичам да си хапвам, пък и да си пивам, да се събирам с приятели, с приятелки и си прекарвам времето добре. Обичам да се забавлявам, на 51 години съм, а къла ми е дошъл, даже повече. Всички си помислихте, че ще кажа, че не ми е дошъл, нали? Виж как изненадах. И кой ме обича? Кой всички ме обичат? Да, старая съм да ме обичат, или поне така ми се иска. Какво ще ги учим, че хора, те се знаят. Благодаря, Таня. Благодаря. Прекрасно. Чудесно. Благодаря наистина. Таня наистина има харизма, нали? Това с диетите... Да. Какво да правим? Майко си. Не може всичко да сме идеални душници. Добре, кой е следващия? Аз казвам Социална Кацуева. По професия съм адвокат. По душа съм артист. Имам едно специално отношение към думите и към словото. И винаги вибрирам на чистотата на искрената дума. Когато чета книгите си, почти всичките ми книги имат отметки, подчертавания, думи, които са възвънявали в душата ми, когато съм ги прочитала. Може би това ме обърна към правото, защото това е професия на словото. И когато словото е силно, когато е искрено, то може да променя. Другата ми любов, аз съм зодия Близнак и в мен е няколко личности.
сакралната архитектура на тялото. Това е едно направление в движението, с което се запознах преди повече от 11 години и до което се докоснах, което стана част от живота ми, което не може да си представя как мога да комбинирам, да кооперирам с основната си професия. Дори ме притесняваше как ще бъда приета от клиентите, дали няма да си кажа, тя нашата адвокатка нещо да качи тук. Но така се получи, че събрах на едно място в една сграда и офиса и залата за тези практики. И в момента, в който те се подредиха физически в две помещения едно до друго, аз се успокоих и двете се вписаха в живота ми. Красотата е основното, което ме привлича в тази практика, защото това е една практика, която помага не само за така физическото построяване на телата ни. Няма значение изобщо какви природни дадености имаме, защото във всяка една личност, във всяко едно тяло има една специфика и когато тази специфика блесне и когато се види, че това си точно ти, това е красотата, която помагам на жените да покажат от себе си. От Пловдив съм. Любовта към словото и към красотата, това са нещата, които ме характеризират. Слушах Ваня, когато разказваше за сцената, която е изваяла от глина и си спомням за най-красивия сън, който съм имала в живота си. И това беше една сцена, на която танцувах. Танцувах така, че не докосвах земята. И просто чувствах, не виждах публиката, но чувствах цялото това замиране, затихване, това думата не е обожание, но възхищение. Така че сцената ме привлича и съм имала моменти, в които съм чувствала вълнението на артистите на сцената и просто съм го чувствала така, все едно аз съм там и усещам това, което се случва с тях в момента. Обичат ме, разбира се, родителите ми, съпруга ми, децата ми, клиентите ми, жените, с които споделям практиките. Още ли водиш практики? Да, и даже ви предлагам, ако имате желание, сутрин, мисля, че ние започваме от 8 часа. Не, чак от 10. 10 започваме. Аз реших, че започваме от 8. просто да. Не, от 8 до 9:30 е запуската. Да. Значи, ако имате желание, между 7 или 7:30, преди запуската. Колко време ти трябва, не знам. Колко време трябва за практиката? Между 45 минути и час. Нека да се Значи от 7:30 до 8:30 час. Да. Запускате от 8, не значи, че в 8 трябва да сме строени отпред. Да. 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 И навънка ли може да се прави? Или къде? Или тук в залата? Ами мисля, че в залата няма да ми е удобно. Къде? Така че Поляна. навън е добре да се Поляна начи с също въздух. да. Лично аз мисля, че това е много полезно. Да. Благодаря ти. Много, много благодаря. Всяка една от нас има много страни, много таланти. Това характеризира съвременните хора. Защото когато питам за характеристиките на предишните поколения, те са много малко, нали, като което можем да кажем за тях. А всъщност ние имаме много и най-различни изяви. Много тропи, така не са. Горе, да. Така че да, добре, ще бъде чудесно наистина да има сакрална архитектура на тялото. Това не е силово занятие, а е построение на телата. Аз точно днес се гледах в огледалото, че съм много крива. И знам, че с сакралната геометрия това се поправя. Геометрията на тялото. И вижте колко е интересно. Сакрално, знаете какво е тайнствено, вътрешно, нали, скрито.
В същото време архитектура. Архитектурата е изява, показва къде има тайнствена архитектура. И след това и тялото. Сякаш три несъвместими неща са вкарани в една, става нещо много интересно и красиво. Благодаря много. Кой е следващия? Здравейте на всички. С по-голямата част се познаваме, с две от дамите не, но през следващите няколко дни ще се запознаем. Аз казвам Цветомира, родом съм от Добрич, но живея от 20 на години във Варна. Имах щастието и възможността да завърша школата на Ева Марковска и към днешна дата съм родов терапевт. Качество, кое е мое качество? Любопитна съм, любознателна съм. Понякога това любопитство ме отвежда под вола, където търся теле. Но много често, пък по-често всъщност, ме отвежда до много значими осъзнавания за мен самата и за хората около мен. Какво друго качество? Дисциплинирана съм, поне така си мисля. Мечтите ми са да дам своя принос за българския род и обратната връзка да стига до мен. Да я споделям с хората, с които работя, за едно по-добро бъдеще. Също така, отскоро мечтая, изведнъж тази мечта се появи в мен, да се науча първо да рисувам и след като се науча да рисувам, да издам своя собствена книга, в която рисунките са лично мои, където искам да обединя природата, това, което ни е дала земята и българското родно знание. Да, много интересна идея ми хрумна и с удоволствие бих я споделила, когато поизчистя малко намеренията и идеята си. Какво се провалям? В последно време се провалям в намирането на баланс. Намирането на баланс между личния си живот и знанието, ученето. Но пък след като установих, че е напълно възможно да пътувам и семейството ми да бъде с мен, общо взето съм на абонамент в лятното училище и на една голяма част от събитията на Аида. Кой ме обича? Обичаме семейството ми, обичат ме близките ми и смятам, че ме обичат всички, към които аз лично изпитвам обич. И съм щастлива. Благодарна съм за всичко, което ми се случва. Благодаря ти. Супер, значи ще рисуваш. Много искам. И точно това ми се върти в главата, природата, растенията, това как нашите предци са ги използвали в ежедневието. Може да създадеш целебни рисунки за родене. Целебни рисунки, да. Или целебни картини за родене, нещо такова. Да. Ще бъде много хубаво. Нашата книга с приказките е илюстрирана много красиво. Разгледайте я поне, ако не сте я виждали. И точно част от целебните въздействия на приказките са чрез рисунките. Аз мисля, че част от вдъхновението на Цвета идва и по тази линия на рисунките в книгата. Наистина, и Корен в небето също е рисувана от авторката. Има си значение. Нали спомните всички, че Малкият принц също е рисуван от Екзюпери. Когато авторът добавя от себе си рисунки, винаги има значение, така че те приветствам. Наистина супер идея, браво. Точно това е моята идея да го направя със собствения си почерк. Така както го чувствам и усещам. Аз няма да го променя до неузнаваемост. Било то растение или нещо друго, но искам да го направя сама. Аз да съм художника на тези рисунки, за да покажа своята гледна точка и да бъдат през моята призма. Аз съм след. Ти си? Добре, Цвети, нали така вървим. Здравейте, Катина съм аз, от Пловдив. Моето качество, което ме характеризира най-ярко, смятам, че е способността ми да се внедрявам във всякакви ситуации, комуникация с всякакъв типаж хора, да мечтая, да съм лъчезарна, да съм позитивна и да създавам много контакти и така, да имам
желание от хиляди разнородни неща да правя. Постоянно търсеща нещо, което дали ми харесва или не, разбирам в последствие. Мечтите ми искам много да пътувам, защото само когато пътувам и се срещам с хора и запазвам, запечатвам спомени на всяко едно кътче на тази земя, се чувствам комфортно, чувствам се щастлива, това ми дава нови идеи, държи ме жива, трептя в едно с природата и нещата ми се случват. Провалям се, както и танчето, в диети едното. Видно е, че не се проваляш толкова много. И другото провал, който аз осъзнавам, че вече ми пречи, това е организацията на моя работен ден. Много съм хаотична, правя хиляди неща, искам навсякъде да присъствам с всякакви хора, всякакви срещи. Има на тренировка, лекар по дентална медицина и естетика съм аз. Искам навсякъде да съм, да се клонирам, ако може, и просто там ми куца в момента как да съм навсякъде и да си структурирам така деня, нали, да съм и майка, и домакиня, и съпруга, и всичко останало, което ми се така съм щастлива да бъда. Но работя по въпроса, 20 години не успях да подредя този график. Надявам се, сега това ми е второто училище, надявам се след още 10 училища, вече не съм по-структурирана. Много съм хаотична, наистина искам всичко да правя в едно и също време, ако може. Обичаме всички хора, които аз обичам, усещам, че ме обичат. Да, семейство, деца, родители, близки, но всеки един усеща любовта ми, всеки един, към който съм изразила истинска, искрена любов, ме връща с всичко това, със същото, за което аз съм много щастлива и съм благодарна за професията, която имам, за хората, които познавам, за всички, които аз обичам и ме обичат, че Господ ми ги е дал в живота, като било учители, уроци или просто като хора в обкръжението ми, с които се чувствам щастлива. Благодарна съм, да. Аз си мисля, че тук това ни обединява. Някакси всички сме обичани и хаотични сме, защото от много неща са взели. Обаче това е един приятен хаос. Такава една ентропия, която създава това е творчески хаос. Творчески хаос, точно да. Значи, ако ми подредите бюрото, не мога да се. Аз съм също така. Аз съм каза гардероба, няколко ми подреди гардероба. Да. Аз Всичко трябва да правя заедно. Или виждам цяла стая за гардероб, цяла голяма стая за гардероб. Или това, че кучийки и гардеробщата. Аз се сещам за един случай, дали по отношение на хаоса, за един случай, който звучи почти като анекдот преди много години. Направи грешката да подредя гардероба на една приятелка, просто тя се озова в болница, насред ремонт и местене и така. И след това 3 месеца се обажда да му питат къде ми е, къде ми е. И съм сигурна, че тази грешка няма да е повторена. Докато един ден не седне да си преподреди гардероба, да си знае кой Сега къде е. подредена. Ваня през месец си вади всичко от стаята и почва да я нарежда. Почва да я нарежда на мен, се вижда много често. С надиването веднъж ще го направи. Казах, че го прави няколко пъти година. Аз въобще не съм от подредените хора. Творческия безпорядък е характерен и за мен, защото не съм в музей, нали? На това място се работи в музея. Всяка 2 колчета е ново женци. Нищо не пипаш, нищо не мърда там. Но така е. И в един момент, когато вече творческия хаос стигне до ситуация, в която не мога да си намеря нещата, тогава ми идва импулса и сипвам всичко да го подреждам по някаква нова схема. И известно време ми е интересно, нали, къде съм сложила толкова, и понякога не мога да се сетя. Това прилича на... не може да не ви се случва, защото на мен ми се случва, значи и на вас. Влизате в метро, знаете точно къде е праха за пране, къде е хляба и изведнъж се оказва, че всичко е на друго място и ти трябва като глава да така да се съгласи. Толкова съм висяла, последния път в Диема ми се случи това. Влизам в Диема веднъж седмично и сам аз 5 неща купувам от там и си ги знам точно на кой рафт. И изведнъж се оказвам в ситуация, която просто това, разбира се, е стратегия за презентиране на продуктите, но за мен е много досадна.
защото хаос е подреден по този начин, че знаеш къде е какво ти е. Аз при мен всичко е в хаос, но знам всяко нещо къде е. Не знам дали ме разбирате, но знам абсолютно всяко нещо къде е в хаоса. Мога да го посоча абсолютно. Да, се едно хаос. Да, точно така. А тези практики, аз имам един въпрос, дали не може да се провеждат след като свършим лекциите? Не знам. Що да може? Защото тук сега 7:30 много Може, да, ние цял вечер сме свободни. Да, ако е възможно и не пречи на Разбира се, циркадния че е възможно. ритъм, кога кое работи. И аз един въпрос за практиките. Само жени ли участват в него? Ами аз работих само с жени. Обаче преди 2 години ме изненадаха, дойде един мъж, доведе двама-трима приятели. Стига, бе. Да, да. И При тях принципа същия ли? същия, да. Защото той е Щом важен същия състояние, принцип. в който работим. Добре. Щом няма разлика. След семинар, да, що няма значение Няма дали е значение, че сутрин или това е. следобед. Да, поне да трениш. Тогава ще направим така, когато се провежда, тя ще пише половин час по-рано във Viber Окей. групата и чакам ви еди къде си, за да направим сакрална архитектура. Добре. Така, Сега ще огледам полянките. Добре. добре, Мариан, че искаш ли да си ти? Добре. Не само, ако искаш тук. Тук. Здравейте на всички, казвам се Марияна, откъде съм от Асеновград, съм живея в квартал Долна Водена. Кое е твоето качество, което те характеризира? Това е според зависи от момента, общо взето е доста